Здравейте, хубави хорица! Докато Кали е на плаж, аз тук обработвам видеа за вас. За тези от вас, които не следят канала редовно, ще направя една вметка, че вие се намирате в втори епизод от приключението ни към Гърция. Първи епизод ще ви излезе или тук, или тук. По-скоро тук, или тук. Не знам. Тъмнела на видеото от първи епизод изглежда ето така и може да го намерите в канала. Линк ще оставя долу в описанието и в коментарите. Ще се радвам да го изгледате. А за тези от вас, които редовно следят канала и знаят къде се намираме, оставям ви да изгледате и втора част, как разположихме палатките в къмпинга в Гърция. Приятно гледане, приятели! Нямам идея, бързо. Пристигнахте. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Така, слезнахме. Първо най-важното нещо преди рецепцията да намерим туалетна. Ето даже първата кола, Софийска, която виждаме на къмпинга. Я поливат. Това не е много хубаво. Чакай да прескочим тая пръскалка. Уп! А, тя спряха заради тебе, ли? Не знам. Първи впечатление? Are you from the camping? Сега отиваме да видим къде е мястото, което се освободи днеска в 12 ли казаха? Да. В 12 ще се освободи мястото. Значи къмпинга си е фул. А, на място тази зелената. Еми супер. It's perfect. Is there electricity? Yes. Okay. And where are the bathrooms? Rooms. Showers. Oh, yes. Three, yeah. One, yes. Toilet. Okay, can we use the toilet now? Отиваме да намерим туалетна за мене. Добре, добре. Харесва ми. Така, намерихме туалетничка. Първо няма туалетна чиния, което не е такъв проблем, но няма и вода. Това вече е проблем. Мяко се дрях. И срал. Какво правим? Друга туалетничка и да видим тук има вода. Също няма... Е, това не е хубаво. А! Имаш ли вода при тебе? Да. При мен не. Уу, дюкенчето. Какво правиш, бе? А, шишко! Сега ме хвала я, че не си обух банския спринта. Давай, кажи сега, какво става? Сега, това, което ми прави впечатление, пясъка е доста фин, буквално като на каваци в България. Не сме питали за цени, така че все още не можем да ви кажем, но предвид, че баните и туалетните приличат малко на тези на платаници, където цената наистина беше ниска, смятам, че и тук ще останем доволни. Ето, да видим. Така, обръщаме да ви покажем плажа. Който не е чак толкова близо обаче. Е, недалеко бе. Но пясъка няма нищо общо с провалата. Пясъка направо е... Значи на провалата пясъка, то е силно казано. Пясък направо си е филц. Да, филц камъни. Да, камъни. Не е много населено, така доколкото виждам. Да, тук има атракции за децата, които очакваме да дойдат. Това е супер. Да. И така, на първо четене, като виждам морето,
определено в него няма да има камъни. Да, което е хубаво. Да. Окей, сега ще хвърлим едно око. Аз не знаех, че в Гърция има такива плажове, честно. Ще се включим след малко, хора. Така, Баткови той за Събу, наистина пясъкът е много хубав. И само да ви покажа, че не е пренаселено, което ние това търсиме. Наистина да може да си починеме. Не е гъчканица, много е окей. Виждате човека там колко е навътре и му е до кръста. Чудничко. Супер. За момента всичко, което видяхме, ме устройва. Надявам се водата в кенефите да е временен проблем. Това е много наше място. Хареса ли ти? Да. Добре. Така, преди да сме казали твърдо, че сме тука, да отидем да видим душовете, да си изберем място. Само това ли са душовете външни? Така, ето ги душовете. Какво мислиш? Ням. Прилича на платаници, който е на втория ръкав на който бити. Не сте като има топла вода, мен не ме притеснява. В смисъл, аз искам топла вода и сянка и хубав плаж, а плажа е хубав. В смисъл, склонна съм да се примира с тези душове и туалетните, само заради плажа. Да. А трябва да си излезе малко от зоната на комфорт. Това е основното. И ние, за да си излезем от зоната на комфорт, си купихме бус, да си пренесем цялата покъщнина тук. Така че малко по-късно ще ви покажа защо си купихме бус, защото имаше и такива въпроси долу в коментарите. Така, топнахме се, направихме едно плащче. Сега часа е към 11:30. Само искам да фърлите едно око за регистрация, чай да обърна така. Беге. Беге Кията. Беге Ма Монтана. Беге Ръва. Беге Са. Човек, тук има ли един грък? Ние сме си в България. Беге СВ. Беге. Е този да, грък. Единствения. Така. Освен че колите са български 90%. И човека, нашия домакин, който ни настанява кое къде да се паркира, на който разпределя местата, и той поназнайва български, е много, много любезен тип. Много готин човечец. Може би ще го включим малко по-късно или тия дни в видео, като изпим по 2-3 бири с него. Та, сега да разкажа. Това тук е нашето място. Сега имаме една тента, която трябва да разпънем, една шатра. Плюс нашата палатка. Отдолу редиме маси и какво дойде. Защото, както разбрахте, ще чакаме още хора. Та, така изглежда сега за момента нашето къмпинг местенце и пускам на бърз кадър да видите как ще разпъним всичко. Нали? Нещо имаш ли да кажеш? Аз ще го умувам и да видим как ще го разпъваме. Добре, може да се го умувам и на бърз кадър, нали? Да. Добре. Thank you.
Така, приятели, часът е 1:20, аз съм си взел едно душче и ето така изглежда нашето катунче. Обръщам камерата. Ето, палачица, шатричка, масички, салатка, люти чушки, шишенце. Как си? Добре. Добре. Хладилниче. И тук, гледайте леглото, как е паснало. Ето. Не е, че не е подредено. Да, не е подредено, ама кот такова. Сега хапвам, пиваме на биричка, чопля малко семчици и се препарирам някъде. И като се наспя, след това ще си говорим. Голяма е жега, даже и душа не помага. И ще имаш ли да добавиш? Да. Щом аз не съм на морето в този момент, смятайте, наистина е горещо. Е така мога да ти скриеш кембенцето с салатката. Чудесно. Кадър е много добър, дали ще направя снимка. Усмихни се. Чакай сега да се намажа, защото май изгорях.